последната събота на месец юли, 27-ми. Добре стига, уважаеми телевизионни зрители. Вие сте с 191-то предаване на Брега на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. От православния наречник на митрополит Кирил, мир на пръха му, споделям от гражданския календар важни неповторими дати. На днешния ден през 1878 година руските войски влизат във Варна. На днешния ден през 1846 година е роден Георги Данчов Зографина, български живописец, график и обществен деец, един от първите български фотографи. На днешния ден през 2002 година почива големият български поет Христо Фотев, който е роден през 1934 година. Каква интуиция ме накара предишната неделя да споделя с вас едно от неповторимите му стихотворения «Господи, колко си хубава», нарицателно за неговата поезия. Позволете ми днес да прочета друго, което е също емблематично за него. «Морето само живито обича». Това е заглавието на стихотворението. Ето и самото стихотворение. «Морето само живито обича, а мъртвите изхвърля на брега. Едно момиче, ах, едно момиче, морето не изхвърли на брега. Остана само кърпата позната да се прилива с белите вълни. Момичето обичаше моряка, моряка, всички хубави жени. Остана само кърпата с червени и лилави ресни, като преди. Ние плакахме безшумни и смутени и скочихме в студените води. До дъно прообърнахме морето с пръсти посинели от тъга да търсиме момичето, което морето ни изхвърли на брега». Христо Фотев. В днешния съботен ден от 10 до 11 часа ще ви приобща с продължението на откровенията на Таня Жекова, медицински офис менеджер в Лас Вегас. Ще ви стара с един от най-популярните изпълнители на македонски песни от Скопие, Ристо Краповски. И ще видите първа част от хитовата постановка на Държавен кукен театър Варна «Малки вълшебници», интервюта с някои от актьорите и откъси от пиесата. Преди да ви предложа първата рубрика «Любопитен стол», позволете ми от ваше име да поздравя уважаеми телевизионни зрители Анатолий. Този Анатолий, който е винаги зад кадър и монтира моите авторски предавания, предаването на Брега. От ваше име си позволявам да го поздравя с днешния роден ден, да бъде истински моряк на Брега, да чака своята русалка и хубави неща за напред. Весел празник, Анатолий, с благодарност от мен към теб и от целия екип на телевизия Черно море. А сега рубрика «Любопитен стол». Вижте продължението на разговора ми с Таня Жекова. От майка си, от баща си, какво успя да съхраниш в себе си като характер? От майка ми и баща ми? Да. Първо майка ми и баща ми ме научиха да имам гордост. Моята гордост и достоинство винаги са означавали повече от всичко останало. И аз винаги съм твърдяла, аз дойдох в Америка с моето достоинство и с моята гордост само. Нищо друго няма. И никога няма да ги изгуби. Това ще предаш на дъщеря си. И това ще предам на дъщеря ми. С какво не свикна в Америка през тези 17 години? С какво не свикна? Да, с какво не свикна? Лицемерието. Това е нещо, което винаги ме е тормозило и до края на дните ми в Америка ще продължава да ме тормози. Хората не са искрени. България не ли същото? Не знам, като че ли в България... Не, в България не са искрени, но като че ли ние се познаваме, какъв смисъл, как да го обясня по... Аз мисля, че българите са по-директни, първо. Не мисля, че са толкова дволични. Българите са по-директни, когато някой те харесва, на теб те е ясно, когато не те харесва, те пак те е ясно. Не, той ме е да гледа в чинията на другия винаги и да коментира другия. И злобата и завистта, това е друго. Това се ги има и винаги ще се ги има. И то е така навсякъде. Но това не е само българска черта. О, не, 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 не. Но разликата е, че в Америка хората, ти никога не знаеш какво ме в главата. Не усмихнат.
Те са винаги усмихнати. Ти винаги си мислиш, че си добре дошъл, че си нещо прекрасно в техния живот, като да. Не е така. Не е тук така. За тези огради, високи огради, така красиво озеленени, можете ли да си ходите на гости, когато си поискате? Не. Не? Не. Всъщност ние сме били невероятно, как да кажа, щастливи, че късметли. Сме попадали късметли. Сме попадали на хора, с които винаги сме успявали да изградим някакви такива близки отношения, както са съседите в момента. Но много рядко. Много рядко. Как си го обяснявате това? Аз имах съседи, с които 2-3 години бях живяла в къщата, ние бяхме се виждали физиономиите. Как си го обяснявам? Много е студено. Може би част от проблема е, че хората работят по различно време. Кой кога се прибира, понеже е град 24 часа работи. Някой работи вечер, някой през нощта, някой сутрин. Но не знае, хората са по-студени. Работата достава ли удоволствие? Като медицински офис менеджер. В момент на мен работа... Да, на мен ме доставя. Аз съм човек, който обича предизвикателството, обича новото и никога не се задоволявам с постигнатото. И аз работих в казиното колко? Почти 8-9 години. Мен това ме изтормозваше. Защо? Светлини и динамика, светлини, хора? Светлини и динамика. Крещат, мен това ме изтощава, защото единственото, което трябваше да научиш в казиното е кой ти е района и какви са питиетата. Нищо друго не научаваш, никаква перспектива повече нямаш. Мечтата ти е днес вместо 200 да направиш 300 долара. Емоционално никакво удовлетворение. Нищо ново не научаваш, нищо ново не постигаш. Ти деградираш като личност. И мен това ме задушаваш. За мен много интересен пример, така аналогия, ако мога да направя, когато едно дете влезе в час по математика, и на него математиката е много лесна, отива и се решава задачите. А другото дете отива и то с мъка се изкарва тройчицата. И аз така се чувствах в казиното. С мъка се изкарвах тройчицата в казиното. Отивах с мъка и се прибирах с мъка. Нямаш ли изкушението, Таня, да заложи някой, след като знае тайните на нещата? Първо, да заложи, за да види дали има късмет. Таня, аз никога не съм била привърженик на хазарта. Аз никога не съм вярвала, че при мен нещата идват лесно. И никога не са били толкова сладки, както когато се ги постигна по честен начин. По начина, по който аз си мисля, че се струва. За да имате спокоен сън. Не само за спокойния сън, дава ми съвсем друго самочувствие. Че аз това го постигнах с моите сили. Хазарта за мен, не знам, някои може би са доволни, някои са щастливи, за някои е невероятно удоволствие. Като за мен е било нито... Като спечелих 120 долара. Аз мога да ви кажа, че за колко? За 14 години в Америка съм пръснала не повече от 40 долара. И те половината бяха, може би, когато родителите ми идваха и просто за да опитат те. Да. Тогава пръснах. Никога не съм имала подобно желание. Просто за мен винаги е пред очите ми хора, които аз, отивайки на работа, виждах. Те бяха вече на масти или на машинките, играех. Аз се тръгвах от работа и аз го оставях там. За мен това беше отвратително. Но Лазаря се изкушава не само с хазарта, и с многото забавления. Във всеки голям хотелски комплекс има специализирани програми по 2, по 3 дори. Сега модата е Cirque du Soleil, да не говоря за Колизеума. Тези изкушения влизат ли в седмичната програма на Таня? За мен не е изкушение, за мен е привилегия, че ние имаме възможността да присъстваме, да се докоснем до нивото на някакво изкуство, било то кино, било то театър, било то акробатично шоу. За мен това е привилегия, която аз абсолютно много ценявам в Вегас. Нощният живот за мен никога не е бил предизвикателство. Никога не съм имала вкус към този начин на живот. Но с най-голямо удоволствие аз ходя по шоута, защото за мен това е нещо, което се струва. Концерти. Абсолютно. В това отношение чувствам, че съм щастлива да бъда във Вегас. И все пък, ако трябва да питам конкретно,
България какво е за Таня? Болка, мъка, неизбежна родина, изрод, който ще отпива, за да бъде по-мъдри и по-силна с годините. Какво? Да, България е всичко това за мен. България е моята любов, моята мъка. Мъка, защото... Аз може и да бъда там. Аз може и да бъда, да постигна всички водия бойбичите, които имах, когато съм в България. Ако аз виждах възможност да постигна моите мечти в България, аз никога не бих напуснала родината си, семейството си, дома си. Аз осъзнавам, че това е мой избор. Но избор, който аз реших, че трябва да направя, избор, който в последствие се оказа правилен, не само за мен, но и за моето семейство. Смисъл такъв, че не бяхме тяхната опора, когато България ми на през най-тежките години на криза и хората нямаше какво да ядат. Не бяхме в състояние да помогнем на нашето семейство. Аз никога не съм допуснала държавата с мечтата никога да не се завърне. Съвсем беше, може би, една нелепа младежка прищявка тогава. Мислех, че ще бъдем тук за малко. Но нещата, за съжаление, се усложиха толкова много в България. И аз почувствах, че за мен просто е немислимо в момента да се върна. Аз успях да се върна в България след 9 години, след като бях напуснала. Аз плаках през цялото време. От контраста, от нещата? Аз имах чувството, че съм изпуснала 9 години от моя живот. Мен ме се сипа просто гледката, която видях. Сивите коси на моето семейство, на родините ми, на хората по улиците, измъчените и страданите лица. Аз изпаднах. Аз бях в шок. За мен това беше невероятно. Голяма промяна. Много, много тежко изживях. След това си ходих още 2 пъти, водих дъщеря ми. Може би вече бях по-подготвена за промените. Но ми беше много мъчно за България, за това, което видях. И се чувствах в един измесен смисъл и като беглец, че аз бягах от трудното. Някакво чувство за вина изпитах. Че аз оставих родното. И може би този конфликт вътре в мен продължава да потърваме. Но съм сигурен, че това ти дава и сила да продолееш тези неща. И съм убеден, че пътища за връщане винаги ще има. Но мотивацията, която имаш, ще накара така да възпитиш дъщеря си. Да бъде горда. Право начало, да осъзнава нещата, които живота ще предоставя, да ги преодолява. А след като имаш почва под краката си и самочувствие, че си полезен не само за себе си, и за хората около себе си, ти ще имаш очи за всичко. Времето ще покаже, но за сега, за мен, избор е тук, дъщеря ми е родена тук. И за съжаление, аз нямам възможността да я прибера в България. Надявам се, един ден, когато тя вече има възможността сама да направи този избор, аз ще я запозная. Аз искам да познава България, да познава Европа, да бъде горда това, което е. Тя говори български, ние говорим на български, тя учи български песни, тя учи българската азбука. Искам да израсне със съзнанието, че тя е българка.
Това е великолепно. Имаш ли любима народна поговорка? Аз имам много любими поговорки. Български. Всъщност единственото, което се сеща в момента, не е поговорка, а е цитат. Да, не го чуя. Ако се сещате преди много години времето на сладните момичета в гимнастиката, да, Нешка Робева каза: труд, пак труд, напред и нагоре. Това са думи, които завинаги са останали в мен и думи, които винаги ме водят живота ми. Убеден сте, че мога още да продължавам този разговор, тази невероятна обстановка, тази артистична къща и градина на Таня Жекова. Но мисля, че това е достатъчно. Разбрахте много неща. Не коментирам. Това се случи в рубриката Любопитенство. Ето и моите музикални приливи с популярният певец на македонски песни от Скопие, Христо Краповски. Вижте, музикални приливи. О Христо, о Краповски, първи път те видях във Варна преди години и допускам, че сега за втори път си в България и то в Каварна, но като певец. Така ли? Па, мислам дека Илия Луков направи едно убаво, изключително приятелско повикување кон мене. Вели: Христо, јас одам за Каварна. Јас знам за овој фестивал од поранешните години, но овој път се решив да дојдам. Иако километрите се доста далеко, значи од Скопје до тука, доста километри, 850 километри, но желбата да се видиме повторно со Илија на убаво место, како што е Каварна, а јас прв пат да видам која е таа Каварна, и да ги осетам тие благодети на вашата песна, прикажана преку најмалите. Јас просто плачев вчера кога слушав, кога ги гледав тие мали дечиња, дечица од 5 години или можда и помали, како тие се со воодушевување го интерпретираат нивното национално богатство, начинот на интерпретација, воодушевување од малечко до големо. Јас тука сум дојден, мислев дека ќе слушнам нешто што е како концертна изведба на некои веќе познати деца кои веќе испеале доста. Меѓутоа слушнав дечиња кои текшто чекориле на сцената прв пат на сцена, и веќе слушам дека нема да умре националното богатство. Тоа оди понатака, затоа што преку тие деца, понатака, вие ќе обстојувате со вашата музика, и јас сум премногу задоволен, затоа што сум во Каварна и затоа што сум директен учесник на фестивалот за 10-те години. Честито нека е и нека е вечно. Усещаш ли как те носат в себе си България и не пукна тези проблеми, като духовна и финансова криза, те успяват да носят песните на майките, бащите си, прадядовците си и пеят, играят, че пушех се вдигам. Мали е така? Токму тоа вчера во неврзан разговор со мојата пријателка, која сме заедно овде дојдени, затоа што и она некак се обидува на аматерски начин да пее и пее во хорови, велиме, ете, точно така се чува богатството. Точно на овој начин се чува богатството, и за жал рековме дека и ние во нашата Македонија, во Скопје, во сите градови наши имаме некои фестивалчиња кои ги одржуваме националните богатства преку учество на гајдаџи, на кеманисти, на тамбураши, пееме некако, но тука најверојатно традицијата е многу поголема, и мислам дека имам некои записи аматерски и дека ќе разговарам со многу наши луѓе кои се занимаваат со ова проблематика. Сиромаштијата ќе оставиме на страна. Ќе бидеме уште посиромашни ако ја пуштиме народната музика да ни избега од рацете. Ако избега народната музика од рацете, ние ќе заборавиме дека сме ова или она, затоа што националното чувство, што си и кој си, се пренесува преку децата, преку песната, а не преку филмовите, било какви од кој жанр. Само кога се странски, тогаш се убави. Тоа чувство го имаме кај нас. Ако е странско, е убаво. Ако е наше, тоа ќе треба да се промени. Сиромаштијата не е најбитната карика за да се добие чувството за своето национално, за она што го носиш во душата внатре, за тоа што треба да го пренесеш, што викаме ние, баштини, таткови, дедови,
песни што ги пееле некогаш и сега ајде ќе ги фрлиме на страна. Ако ги фрлиме, самите себе ќе се фрлиме во кош за ѓубре. Добре, че има такива хора като тебе, Ристо, като Илия Луков, и това е хубаво в тази приемственост. Но ме ми любопитно, ти как си започнал своята песенна кариера? Колко голям си бил, когато си започнал да пееш за първи път пред публика? Прво одма да кажам, јас сум првото виолончело, односно лидер на групата виолончели во Македонската филхармонија. Значи сум виолончелист. Од многу мали години, значи од 2-3 години со мојот татко, кој е исто музичар беше, значи тој свиреше на те 4 инструменти и можеби сгрешив, требаше да почнам дека 160-170 години назад во нашата фамилија само се свири и се пее. Значи од мали години таткото мој за рака и ми купи едно волцавко малечко кларинетче и почнав со нив да одам со групата, така да уште тогаш сцената веќе почнав да ја подпријамам натер во душа. Било ти любопитно? Ама не само любопитно, не, имаше наредби, свири. Имаше и нели. Бој јадеш ли? Не. Не, мојот татко беше фантастичен. Ама бил си послушен и бил си талантлив. Да, јас не попуштав пред желбите на татко ми, осетив дека и се и мои желби. И след тоа почнува нели моето школување, значи музикалното училиште Нижо, нижото школа, па средното музичко училиште, каде што променив и виолончело, факултетот за музичка уметност и после тоа вработување во Македонската филхармонија, но напоредно со тоа известниот Андре Навара, мојот професор од Париз, виолончелист, ме слушна еднаш на кларинетот и вика, ми рече, никогаш да не го оставиш кларинетот од раце, затоа што во прстите твои ја пренесуваш душата на твојот фолклор. Тоа за мене беше големо нешто и јас нормално да га продолжив. Прво беше свирење со кларинет, саксофон, гитари, рок музика и тоа, нели се имаше во младост. Значи минал си през всичко. А, да. Прво бев и рокер, и бев и рокер, свирев и гитара и така. Но потоа се осети внатрешното чувство дека почнува душата да игра, дај нешто да напишиме. И така моето творештво почна со прекрасната моја прва номера Тинке Катинке, 86-та година, испејана од нашиот Евто Пупиновски, која за жал во Българија некој си известен ваш помлад певец кажа дека е нова песна преди 4-5 години и ја сними како нова песна Тинке Катинке. А тоа е твоја. А таа е од 86-та година веќе моја. Били сте на никол од тази песен малку? Ето така, не брига, не море. Катино моме Катинке, зелена детелинке, дождови дури пајат, не можам да заспијам. Тинке Катинке, ти детелинке, зошто не ми зборуваш? Како мракот пред зори, како молња небесна, пред мене исчезнуваш. Тинке Катинке, ти детелинке, по тебе лудуват. Сите твои љубови, сите момци небесни, по тебе те споменуваат. Така некако беше. Великолепно звучи, обаче някой ти е откраднал. А нека. Ако мислите дека направил големо богатство за себе, тој сам си излажал себе си. Тинке Катинке остана главната моја номера во моето творештво во Македонија и веќе мислам дека и тој знае дека. Колку песни веќе има зад грбот и колку си записал? А, да ви кажам, негде ка околу 170 имам во Скопје, во Македонија, а кај Илија Луков имаме еден веќе албум из, значи, преди многу години, 18, и още 20 има кај него, значи, вкупно сума, околу 200 песни имаме. А, но, мора да се нагласи дека во моето творештво, музиката и аранжманот вкупно и 30% од текстовите се лично мои. Значи, нигде не давам да ми аранжираат, никој да не ми се меша во творештвото на аранжманите, затоа што може би е добро да дадам некој да ми преаранжира. Но тоа ќе оставам на моите поколенија. Може би тие ќе ги обнуват на друг начин, на некој си начин од 2050 година, да кажем. Обаче искаш това, което си създал, така да се интерпретира, така да се пее. Да, както си го създал? Јас мислам дека сум доста препознатлив и да се малце пофалам, нормално. Заради моето творештво, добитник сум на животната награда за народната песна
во Македонија и добитник сум за награда за најголем композитор за 2002 година. Тоа многу ми значеше мене. Тоа е споредна улога, значи не виолончелото, филхармонијата, споредна улога. Но некогаш споредната улога е и главна улога во животот, така да мислам дека народната песна ми е животниот пат, цел живот била и ќе остане додека светлото го гледам. Добре, какво те вдъхновява толкова много, че не само да пееш, а да пишеш и текстове, че и да мислиш и музиката за тях? Музиката не ја мислам, таа Господ ми ја доделува. Утра се получава всичко. Да, мислам дека, мислам, не е откриено се кај човекот и сматрам дека музиката ја праќа Господ. Аранжманот е техника на изучување и како ја осеќаш таа музика. Аранжманот е веќе полека-полека, нели, пред животот станува и една професија. А текстовите, кога ќе заплачам, текстот знам дека ја погодил целта. И јас сега има моја изрека, велам вака, кога пишувам песна, јас плачам, ако ја пишувам и текстуално. Дури да нема текст, дури да има само една реченица, ако е таа тешка, ако е таа болна, како што вие рековте, Македонија. А, така. Ако е таа болна и тешка, и секогаш моите текстови изобилаат со вистинити приказни за човекот, за воопште нашето живење на Балканот и самиот човек, зошто така, а не така. Кога реков еднаш, јас плачам кога пишувам, а вие ќе плачите кога ќе ја слушате. Тогаш сум ја постигнал целта. Не да плачете затоа што треба да плачете. Затоа што јас сношти кога ја слушав вашата известна певица, која е на крајот настапи, за жал немаше многу хора, немаше многу народ, но јас ја слушам песната и не знам како се вика таа песна, само ја снимив од господјата Добрева, како се викаше, мислиш, и Добрева. Јас едноставно леев солзи и снимав со мојот GSM. И на крајот и се поклонив нејзи лично и бакнав раката и реков: Господјо, вас Господ бе пратил да правите оваа работа. И Илија ме гледа и вика: е, Илија, тоа е. Јас кој ќе заплачам на некој друг, значи дека е тоа внатре погодило срце. Е така и јас некогаш од моите песни погодувам многу луѓе кај мене. Тоа зашто всичко минава през срцето ти, а не през джоба. Е, не. Джобот кај нас е веќе заборавена работа. Тоа е мисловна именка. Но ако някој те помоли, не помоли, просто те не кара на сила. Има многу приказа, не трябва да ми напишеш такава песен. Пишеш песни по поръчка? Јас имам напишено песни по поръчка, но ваква поръчка, како, например, Илија Луков доваѓа со неговата идејна мајка во Скопје и пишувам една песна, имав напишана една песна која што настапи на фестивал Илија, после тоа беше разговорот, може ли да направите 7 песни. Беше периодот мај, јуни, јули, август, да требаше да одиме на одмор. Мојата покојна жена, Тинка, за која беше и песна напишана, велам: Тинке, ние нема да одиме оваа година нигдека, ќе направиме песни, затоа што е Илија Луков, има прекрасен глас и прекрасна душа, мислам дека ќе се најдеме во душите. И напишав 15 песни. Место 7. И сега, после тоа, тие 15 песни беа пратени во Софија, и замислите, после месец дена одговарам, одговорот беше, Илија вели, немам начин што да одберам, која песна да одберам, која не. Која мајка ќе одбере едно дете од 5 деца? Ни една, нели? И тој вели, сите 15 идат. И сите 15, и 3 испеани во Македонија, по фестивалите, влегува во неговото CD. Јас бев пресречен, најсречен на светот. Значи, таа порачка не беше всушно заради тоа што ќе се земат тие пари или не. Ако не беше душата, и ако не се совпаднавме со душите и со гласовните можности, да не ги осете в ушите, никогаш мене немаше да ме повлече да напишам песни за Илија Луков или за било кој друг. Кога веќе слушнав, кога веќе осетив натре болка, тежина и убавина, тогаш така излегуваат убавите песни. Значи, и да немаше пари, тие песни ќе излезеа. Тоа искам и това да те попитам. Между Македонија и България просто има една планина. Прескачаме когато си искаме тази граница, която е условна. Ти как усещаш България в сърцето си? Знаете што, размислувањето мене генерално ми е балканско. Затоа што јас потекнувам од Егејска Македонија, моите родители се од Егејската Македонија,
Јас ја имам во себе музиката на сите изгледа околни мои комшии. Значи, и грчката музика осеќам премногу добро, и македонската од Егејската Македонија премногу добро. Мислам дека и вечерва, ако настапам, ќе се обидам да слушните таа песна на овогодишниот фестивал во Македонија, што се казва Гоце Фест, ќе ја исполнам таа песна, која се вика Ајдете сите по мене. И тоа е призвукот на егејскиот дел на македонците. Ме разбирате? Пиринска Македонија, сме повише слични, имаме многу сличности и во самите песни, и во самиот начин на интерпретација. Богатството на тракиското пеење и различноста на варнското пеење, на бургаското пеење и воопште во Софија има премногу начини на пеење и мене тоа како професионалец ме воодушевува и секогаш радо ги примам убавите песни, но не и оние што премногу се на вашата телевизија пуштаат, како и при нас. Не знам како се. Чалгијата кај нас е добра работа. И чалгата е убаво. Кај вас другше го тоа припримате вие. Но новите песни, кои имат турбофолк значење и турбофолк текстови, каде што кажуваат глупости и при нас и при вас, некои, да, доваѓаат до израз и убавините на гласовните можности на некои од певиците. Но повеќето, мислам дека точно тоа ќе не тргне настрана од изворното пеење. Од какво се страхуваш во днешния ден, Ристо? Од ништо. Од ништо. Спокојно ли си лягаш? Спокојно легнувам, спокојно останувам, среќен сум, многу сум среќен. Јас имам сна од Пловдив, музикантка исто, свири контрабас и пиано, и моментално е со мојот син, кој е цигулар виолинист во Барселона, таму живеат, и имам прекрасна внука Кристина. Ја пее ли Кристина? Кристина е сеуште мала година и два месеци, така да јас сум најсреќниот дедо со првата внука, која е българ-македонка. А што да кажам друго, ја не знам. Среќен сум, многу сум среќен, стварно имам прекрасна сна која знае да цени. На какво ти научи песента, народната песен? Како? Не ви разбрав? Простете? На какво ти научи песента? Да бидеш по-одговорен, по-точен с хората. А, да, не, па точно тоа сакав и Преска кажа, дека во текстовите јас практично се кажувам. Народната песна носи народен ум, умот на еден човек што ние сме пропатен народ. И вие, и ние. Ние пројдовме многу во нашите векови назад. Многу сме прошле. Затоа, може би затоа, нашите текстови изобилуват со убавина на чувства и тежина. И мощна голема тежина. Ние се радуваме на многу малце. Ние се радуваме на пилците што пеат позади. А луѓе надвор од нашиве простори може би се радуваат на нешто друго. На некои си шушкави работи. Ние се радуваме на сонцево, се радуваме на песната, се радуваме на децата. На улица ќе сретнам дечиња и си седнувам со нив и изигравам да сум јас 4-5 години. Си играм, си пеам со нив и мене воопште не ми е страм, ни страв, нити гледам во нив. Дека ќе се исплашам, дека они ќе се исплашат. Ме примаат сите така како што јас ги примам нив. И мислам дека иднината наша е загарантирана. Загарантирана во секој случај. Само при нас има акција сега. Сакајте се луѓе, љубете се, нека да има деца и тога и фолклорот ќе остане, и ние ќе останеме, и ние ќе пееме додека можеме, а вие ќе ни пеете кога ние не ќе можеме. Благодарите ти од срце, ти желаја още успехи. Този извор, од който отпиваш, да не пресъхва. А пък тези зрители, които познават твоето творчество, да продължават да те следат. Защото твоите песни минават през сърцето и докосват и тях. Се надевам. Така е, нали? И мислам дека моите песни што ги створив до сега, ја прикажуваат мојата душа и моето срце. И јас мислам дека Илија Луков ќе добие и има веќе повеќе песни за кои следниот пат ќе имаме прилика да кога ќе ги направиме, да дојдеме и убави текстови. За текстовите не знам сега за сега, но мелодиите мислам дека ќе бидат исто така убави. И пред се, посакувам на овој фестивал за што сме и дојдени, да обстојува години назад, напред да оди, и да ние стареме, а да гледаме нови лица млади како пеат на истото тоа место и да продолжа традицијата ваша и ние да се радуваме. Ако вие одете напред, па и ние ќе одиме напред, зашто не можеме ние едни без други. Ова е Балкан и толку.
Коментарът е излишен. Всичко това се случи в рубриката «Музикални приливи» на брига на Каварна с Христо Краповски. Продължава предаването на телевизия Черно море на брега. Аз съм Кирил Аспарухов. След толкова много емоции и вълнения, вдигам още по-високо летвата, защото ще ви срещат с неповторимия екип на Варненски куклен театър, които направиха феноменално представление «Малки вълшебници». Вижте първа част от него. Как мина тази премиера в Турция и защо точно в Турция реализирахте първия спектакъл? Защото времето не стигна,
за да направим първа премиера тук, тъй като бяхме обещали на организатора на фестивала, че ще гостуваме с това представление, но решихме да си го доизработим, да имаме време да изработим всички детайли, защото това е много, много детайлно представление. И така, че нямахме друг избор, освен първата премиера да бъде там. Как ви прие публиката? Страхотно. Разбира се, както и тук на втората премиера, децата на моменти изпадат в истерия от удоволствие, защото това е техния свят. Това са техните случки, това са техните неща. Малките вълшебни всъщност са децата покрай нас, които ние даже не забелязваме, но всъщност не забелязвате ли, че напоследък май само децата останаха тези, които ни размиват с нещо. И това се случи в историята на Варненския куклен театър. Отличен с толкова много международни и наши награди, с толкова много аплодисменти в нас и в чужбина, ще да си позволи премиера на своя постановка, нека да е, а в чужбина. И то точно в Измир, Турция, по време на техен международен куклен фестивал. Спектакълът се казва «Малки вълшебници» и е по идея на Джани Рудари. Постановката на Вера Стойкова, сценография Свила Величкова, музика Христо Намлиев и по-като ще разберете кои актьори правят спектакъла неповторим. А сега вижте началото на този спектакъл. Thank you.
тя красиво разхождаща кучето си, той още по-красиво махаш по казалица. Строги и в същото време закачливи. Знам, че с удоволствие работите под покрив на този куклен театър, но точно тази пиеса с какво ви зарежда? И как вашите послания от вашите сърчица отиват не само към малките зрители, а и към по-голямите, тези голями деца, които понякога забравят, че са деца? Ми всъщност истината е, че това, което ни зарежда от този спектакъл, е самата публика. Още в Турция, макар и да не разбирахме какво говорят децата, виждахме, че те искрено се вълнуват с нас и това много ни зареждаше. И възрастните по същия начин, учителките реагираха до същото малки деца, също плакаха на определени моменти. И за нас това беше наистина огромно удоволствие. Особено на поклоните. Децата се качваха, прегръщаха ни така, все едно ни познават от години. Това беше изключително. Твоето допълнение, Бояне? С много любов, естествено, работим. Особено когато такъв проект ни е събрал само приятели и постановъчния екип, и композитора, и ние актьорите. Като не всеки друг път, авторската идея на сценографа и на режисьора се влява в нас. Самите ние предлагахме много и искахме това да бъде едно топло, цветно и изпълнено с много любов представление и се надявам да се е получило. Да, но вие изненадвате се с това, че играете без думи. Разбирам, когато сте зад колиси, играете с кукли. И човек не може да разбере магията на тези кукли, които уж говорите пе с вашите гласове. В един момент излизате отпред и говорите, се правите на голями деца, на голями кукли, а точно в тази постановка вие нямате реплики. А в същото време диалога се получава. Как става тази магия? Не е ли много трудно това? Трудно е и всъщност е толкова просто, но всъщност, особено в кукления театър, изобщо в изкуството, най-силните, най-въздействащите неща са простите неща. И се надявам, че сме открили тая формула, защото имахме една невероятна концептуална идея с това как света на един малък, сив и затворен в себе си човек се отцветява. И макар това буквално да се случва пред очите на публиката, това послание го извеждаме с помощта на нашите малки вълшебници, които са в сърцето на спектакъла. Кажете ви, вълшебница? Това е. Просто решихме, че трябва да покажем на децата, че думите не са толкова важни, колкото взаимоотношенията между хората, каква енергия си предават един на друг. И мисля, че това се получава доста успешно. За нас беше наистина голяма провокация, особено в началото да кажем нещо, пък всъщност думите да не се разбират. Тоест този нашия измислен език да е достатъчно четим, в същото време не разбираем. Иначе в Турция... И така се получи интернационален. Да, в Турция интересното беше, че на третия или четвъртия ден, след като вече толкова много слушахме турска реч, отпред, измисляйки си нашия говор, някак си прозвуча много на турски и ние така се спогледнахме, о боже, дали това не означава всъщност нещо на турски? Защото всеки път всъщност ние си измислим нови думи, нови реплики. Което е великолепно и като подадеш ръка, трябва да я приемеш. Като се усмихнеш, трябва да отговори с усмивка. И ако трябва да гърнат, трябва да отвърнеш на прегръдката. А ти как допълваш? Ти го направи с вълшебник. Какво? Ти го направи с вълшебник. Абсолютно, да. А вие вижте продължение от тази постановка. Просто избрах този отказ. Вижте го. Ай!
Ето и моите неизбежни културни акценти от богатата културна програма на Морска Варна. От афиша на Държавен куклен театър. Днес, събота от 18.30 часа на открито на амфитеатъра на кукленния театър под гъбката. От афиша на Летен театър на 30 юли очаквате Реквием от Верди с Линка Стоянова, звездата на Варненската опера, с Надя Кръстева, Австрия, Виенската щатна опера, най-добрата изпълнителка на Кармен в света, Бойко Цветанов, Швейцария, Цюрих и Апостол Миленков от Виенската щатна опера, Австрия. Диригент ще бъде Алесандро Сан-Джорджи, Италия. Все още има билети. На 1 август е очакваният концерт на Веселин Маринов. На 3 август бритиш суперстар от афиша на опера в Летен театър, но за първи път под пури от най-известните мюзикали на Ендрю Ллойд Уайбър с рок-звезди и оперни прими. От 4 до 8 август очаквайте поредният международен фолклорен фестивал, който има много фенове, вход е свободен. На 5 август за първи път балет Тодес, този балет, който е асистирал на Мадонна, на Майкъл Джексън и други световни звезди, със свой нов спектакъл на сцената на Летен театър. А на 12 август очаквайте Принцесата на Варна, 9-то издание за наградите на областния управител, кмета на Варна и Двореца на културата и спорта. И още един фестивал, който за трети път ще фокусира вниманието на театралите. Международен фестивал на монодрамата, Световен форум на изкуствата към звездите. На 1 август от 21 часа откриване и отказ от пиесата Господин Ибрахим и Цветята на Корана. В изпълнение на Мариус Донкин, автор е Ерик Емануел Шмидт. Очаква се с търпение да дойде самия автор, но това е под въпрос. На 2 август, пак от 21 часа, ден на Ерик Емануел Шмидт с Кик Иван Бетовен, моноспектакъл на Меглена Караламбова. На 3 август е ден на Армения и Австрия. На 4 август ден на Румъния, което е повече от интересно. Всичко това ще се проведе на сцената на археологичният музей. Сигурно има и още неща, които можех да споделя с вас, но това бяха моите акценти и пожелания за неповторим съботен следобед и вечер. А утре ви чакам с поредното издание, точно в 11 часа. Ще бъдем заедно, нали? Останете на вълните на телевизия Черно море, телевизията на нашия град.